Какво всъщност могат да правят домашните смарт системи? Толкова ли са добри? Нека започнем с смарт термостата. Това устройство научава вашите предпочитания и рутината ви и автоматично регулира температурата в дома ви. Ако сте на работа цял ден, термостата ще намали температурата, за да спести енергия. Но ако се приберете по-рано или се отбиете за обяд, сензорите за движение ще открият присъствието ви и ще регулират температурата, без да се налага да правите нищо. Домашната автоматизация може също така да задейства други смарт устройства. Например, може да програмирате осветлението в коридора да се включва, когато отключите входната врата, но това е само началото. Други примери за автоматизация включват осветление, което се включва когато влезете в стаята и се изключва когато излезете. Врати, които се заключват автоматично след определен период от време. Напоителни системи, които следят времето и адаптират графика за поливане съответно времето. Врати, които се отключват за по-лесно бягство, ако се задейства детектора за дим. Водни сензори, които следят нивата на влага и температура и ви уведомяват веднага, ако се открие влага. Камери за наблюдение, които автоматично откриват неканени гости и започват запис. С правилните устройства и технологии, домашната автоматизация може да превърне вашия дом в едно умно, удобно и сигурно място. Готови ли сте да направите следващата стъпка? Ако да, свържете се с нашия екип от експерти, за да научите повече.